Да. Заповядайте. Моля, седнете, ако ви е удобно. Та, драги слушатели, за днешния ни гост разказват, че е пимп. Разказват, че е мафиот и че е несметно богат. Та, моля, разкажете ни откъде започна всичко. За мене носят се легенди и истории. Вече се разбра в града кой беси и кой коли. И както казва колегата, разкарвам куки по сърдаля. За най-готините маски знаят кой ще ги гали. Алвера 50 стотинки ми направи песен. Доста се изложи този циганин бесен. От толкова работа направо му изпуши главата. Не съм предава, нямам извъня да му сменя жената. Живота ми е левел-ъп на жената, левел-ъп на парата, левел-ъп в играта. И отново ще ги клатя да лежи и да се мята, да не спи и да кляка. Още от малък се чувствам много добре, единствено когато е пълно моето портмоне. А имате ли вяра на жена? Вяра на жена? Пимп съм бил и пимп ще си остана. Любовта ми е единствено към моята слава. За парите живея, за жените купнея. И нека във вашите очи да си остана злодея. Чара ми е там, че съм симпатичен. Хората ме определят като доста токсичен. Заслуснати обувки, лак костюм и нова прическа. Само да ви се похваля, че карам еска. В днешно време всеки на всеки си смята кожите. Толкова сте мъже, че и думата не може да си наложите. Фристайл ще правя, тъй че пускай ми таймера. Дано един ден само да не се озова случайно в пайнера. Курив съм излъм, много съм влизам, не съм се нанизал. И пак съм ми казал, че не съм нагло. Искам ли взимам всичко да имам, но тук излизам да го духа тъпя феминизъм.